Ja. Het gaat er nog zo dan. Valentina Ivanova Hassan. Ох, сега да кажа нещо. Просто Хасан. Мене? Омъжена съм за турчи, съпроводна и турчи. В България. Не, аз... Каква музика ви е близка за вас? Ами, значи ще изпея една песен на Мара Кери, Кенли. И сега Катерино. Кенли. Кенли? Да. Не става въпрос за видалки. No one can to get to save me. No young please to show my live. Where I guess I chose, but then I'm let you more. Without you.